Ще видим и колко души ще се явят на националното състезание за правопис на английски, което стартира тази събота в столичното 120-то основно училище. Георги Раковски, Денис Българанов беше там. Нека видим репортажа му. Хорплюс е една фондация, която създадохме преди 3 години и е така организация, която продължава успешните проекти, започнати и осъществени от доброволци от Корпус на мира. И на нас ни се искаше хубавите неща, които доброволците започнаха, да не остават някъде в историята, а да продължат да се случват. И този проект, състезанието по правопис на английски език, е създаден и започнат от една доброволка от Корпус на мира. Другият проект, върху който работим, е едно състезание по творческо писане на английски език за малко по-големи ученици. Това състезание също става все по-популярно. Имаме почти 200 училища тази година, които участваха. Тоест, това са проекти, които са насочени към развиване на определени умения учениците, към това да правят училището и ученето по-интересно и по-полезно. Целта на състезанието, което се провежда за 6-та година вече в България, е да помогне на българските ученици да научат по-добре правописа на английски език. Като това не е само правописа, те научават и нови думи, научават как се произнасят, научават тяхното значение и се надявам, че ги използват доста по-често, когато говорят на английски език. Аз съм Кристиан Пенчев, на 12 години, в 6-ти клас. Преговорих си всички думи, които ни бяха дали и след това родителите ми изпитаха. Аз съм Иван, на 12 години. Приятно е просто да участваш в състезание и да спечелиш. В повечето страни в момента е разпространен английски. Можеш навсякъде в света да се разбереш, да говориш на английски. In the summer, I like to go to the mountains because the weather there is cool. Repeat, please. Cool. Тази година наслова на състезанието е Be Above Aggression. Идеята ни е да привлечем внимание към случаите на агресия, които, за съжаление, станаха ежедневие. И вярваме, че колкото повече се говори за това, колкото повече се дават положителни примери, толкова по-малко агресия ще има в бъдеще, не само в училище, но и в живота около нас.